за София правят такива пари? И ще ходите ли утре? Защото някои депутати как ще участват? БСП. Подкрепям. Ще бъда там с тяло и дух. Пансексуален. Пансексуален. Има такива в Санжо, в Англия, по щатите. В утрешния ден ще се проведе така наречения София Прайд или както ние си го знаем, гей парад. Може би сега сред депутатите сме така наречени политкоректни. Ние ще ги питаме дали ще ходят на София Прайд, няма да използваме другото име. И ще видим какво мислят те за тази проява. Ще се опитаме да хванем колкото се може повече депутати от различни групи. Вие да кажете утре ще ходите на София Прайд. Тяхно, тяхно право, разбира се. Особено е, че има хора, които се раждат с един физически пол, но се го осъзнават като друг. Вие кой пол сте? Мъжки пол. А първи, втори, 30? Еми, нямам идеи. Аз съм с нормална ориентация, така че. Кой имате на очите? Грим. Вие жена ли сте? А не, това са попорки на източната ни съседка. По принцип парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България споделят провеждането на такива. Здравейте, вие не бяхте на Кончета Вурст? Не, мерси. Ама много ми прилича на Кончета Вурст. Махи се. Само да научите, това ли е функцията като депутат? Хубав ден. И на вас. Хубав ден, може да говорите. Добре, поне това. По какви си падате? Падам си по хора, в смисъл няма значение какъв е техния пол и какъв е... А ти е ли си ни? Няма никакво значение. Значи ще бисексуален? Пансексуален. Вие ако обичате такива п***ски неща, аз не обичам. Да не си правил нещо до сега. Ще внимавай да не те изненада някой в гръб. Затвари всички дупки, където имаш. Знам, че преди имахте жена, не знам. С нея ли сте или вече целувате мъже само? Може ли почнахте да се падат? Ще ужасвате ли? Ужасвате ли ги парадо? Няма да съм тук, иначе бих присъствал, да. Парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България споделят провеждането на такива мероприятия, така че тяхно право, разбира се. Вие ако обичате такива п***ски неща, аз не обичам. Кой имате на очите? Грим. Вие жена ли сте? Чао. Само кой позовите с половини изречения. Традиционното семейство. Вие на кое от двете бихте отишъл в София? Смятам, че трябва да подкрепяме всички, всички прояви. Двата парада. Да. Смятам, че трябва всички прояви да ги подкрепяме. Колко такива, които са в рамките на закон. Трябва да бъдат всичко добро. Колко пол има? Два. Какво мислите за София Прайд, такива парада? Вие ще ходите ли утре? Мирашко, ще посетите ли София Прайд? Колко пол има според вас? Колко пол признавате? А не, аз не го почвам и ресенето тук. Защо не държиш? Ходите ли на София? Аз няма да ходя. Защо? Не ми уважавате. Просто няма да ходя. Това е, ще съм извън града. Хората са различни виждания, какво мислите за тях? Различни сексуални ориентации по 20-30 по... Вие кой пол сте? Мъжки пол. А първи, втори, 30? Еми, нямам идеи. Особено е, че има хора, които се раждат с един физически пол, но се го осъзнават като друг. Аз съм с нормална ориентация, така че. Нормално какво значи? Еми, хетеросексуално това значи. А колко пол признавате? Как го кажеш, колкото има в конституцията, има си два пола. Това е. А всички ли продължаваме промяната признават по два пола или само вие лично? Аз мога да говоря само за себе си, така го казвам. Вие да кажете, утре ще ходите на София Прайд. Защо тук? Защото съм чувал и други мнения, продължавам промяната. Ами трябва да питате тези, които имат други мнения. Да, ви отлъчат. Да, няма страшно. Утре София Прайд ще се провежда, вашия коментар за самата проява. Подкрепям, ще бъда там с тяло и дух. Добре, това сега ме питаме, дали кои ще бъдат, кои няма да бъдат. Аз съм твърдо там. Вие мъж или жена сте? Аз съм мъж. Давайте, кой пол? От мъжки пол. А какво, по какви си падате?
случи? Палям си по хора, в смисъл няма значение какъв е техния пол и какъв е... Или жени? Няма никакво значение. Значи съм бисексуален. Пансексуален. Пансексуален. Тези наши съграждани от LGBT спектъра нямат равни права с нас. И имат не просто право, а абсолютно легитимно е те да търсят начин да бъдат видени, забелязани и зачетени. Първо, не могат да сключват граждански съюз, без значение как ще го наричаме, брак. Това може да има спор. Църквата си има свое мнение, но въпросът е, че трябва да има възможност за граждански съюз, за да може хората да се наследяват, ако човек, с който живееш, да е прият по спешност болница, да може да отидеш да го видиш. Това са страховите неща. А вашия коментар? Същия. Хетеросексуален съм, да. Но има ли други хора с продължава времената, които са хомосексуални? Всеки, всеки може да си казва мнението свободно, така че кой каквото реши. Да се прави каквото иска. Да се прави каквото иска, да прави тя забавно. А нормално ли е някакви такива перверзии по улиците да има? Какви перверзии? Ими жена с жена, мъж с мъж, да се целуват, да се опипват. Че това за вас е перверзия, за други хора е нещо нормално. Други е нормално, това добира себе. Всеки е... По улиците така всички да ги виждат, малки деца да ги виждат. Здравейте! Вие не бяхте на кончета върст? А, не, мерси. Ама много ми приличат на кончета върст. Махи се. Защо се махам? Моля те, нямаш имате на очите? Грим. Вие жена ли сте? Чао. Аз не мога да коментирам нещо, което... Аз там не съм бил свидетел, между тук. Какво не сте? В София не съм бил свидетел на такива сцени. Има такива в Санжо, в Англия, по щатите. Тук не съм много да на такива неща. Това е толкова масово. Кой пол? Няма как да кажа. Вие кой пол сте? Мъжки пол. Първи, втори, 30? Еми, нямам идея. Колко пола признавате? Това става в момента, извинявам. Колко пола признавате? Тогава да ви питам в тази връзка, колко пола трябва да бъдат признати. Това не е сериозна тема. Това не е сериозна тема. Няма много полове. Има... В щатите някъде се признават по 30 няма? В щатите няма число полове. Има... Това не е. Това са попорки на източната ни съседка. От татък морето. Здравейте, вие мъж или жена сте? Мъж. Мъж, но харесвате? Няма как да кажа. Кажете да, тук сте на обществено място. Да, но няма как да кажа. Това, което е особено, е, че има хора, които се раждат с един физически пол, но се го осъзнават като друг. Това продължава да бъде... трети пол, това, това продължава да бъде и не трети пол. Това е просто различно себеосъзнаване и на тези хора. Сега има дискурс. Как се наричат? Те са травестити, хемопродити. Някои са интерсекс, някои предпочитат транссексуални да се наричат. Има нюанси. То за това... Това не е някакъв друг пол тогава, извън тези два, които са стандартните. Не, не, защото това е себеосъзнаване. В България сме принудени едва ли не да го читаме като трети пол, понеже ние на тия хора не им сменяме личната карта. Те дори да преминат през някаква вече като възрастни хора, нали, осъзнати, да преминат през някаква процедура за промяна на пола, те си остават, ако са станали, примерно, жена, си остават с мъжка лична карта, което е много сериозен проблем, защото предизвиква предразсъд. Кой имате на очите? Грим. Вие жена ли сте? Смятам, че тези хора трябва от вас доста да ви уважават за вашето мнение, защото вие сте мъж на годината, но подкрепяте хора, които не са точно мъже или не са точно жени. Ами те са, те са. Дори да са родени като жени, ако се осъзнават като мъже, имаше един страхотен филм Boys Don't Cry, момчетата не плачат. Чува ли се в живота ви някакъв път да се почувствате, може да си бил по-тъжен или нещо във вас се прочува, да не се чувствате като мъж, като жена? Не, аз не, никога. Уви, не знам дали уви, но щеше да е интересно да мога да видя нещата от гледна точка на другия пол. Аз винаги съм смятал, че различността е нещо, което ни обогатява. Вижте, господин Гюро, го питахме вече. Вие да кажете, утре ще ходите на София Прайд. Еми, защото... Как ще ходи, ако има възможност? Вие ще имате ли възможност да ходите на София Прайд? Или как ще ви мислиш? Той каза, че ще ходи, ако има възможност. Добре. Какво добре ще ходи? Ще пустите ли? Господин Петров. Какво стане? Мецуваме те пак. При вас е модерно тези неща, мъже да се целуват. Меме е гнусно такива работи. Аз харесвам жени не като вас, мъже. Трябва да се пазя да ходя на страни така. Може ли да си покажете китката? Мека ли е, твърда ли?
Къде отивате? На другия бряг ли? Утре ще се проведе София Прайд. Вашата позиция няма за да провеждането. Няма да участвате. Няма да ходи никой от БСП, няма да присъства. Ами мисля, че да, мисля, че не би трябвало и поне. Не стане фал, някой да отиде, пък после кажете и как ме, че няма да има никой. Коментираме участниците тогава, защото някои депутати как ще участват. БСП? Не от БСП, от други партии. Мисля, че няма. За утре за София Прайд, коментар на партията за провеждането. Какъв коментар? Ми, вече мисля, че 15-та година, мисля, че нещо като юбилей се пада. Или коментара, вие как сме? Ами чакат ни на среща в Външно министерство. Вие сте ходите или някои от депутатите на ДБ ще ходят? Не знам, не съм говорил с колегите. А вие? Аз лично ли? Не знам, утре имам много срещи, не мога да преценя. Смятам, че всички утре има и на традиционното семейство. Кое от двете бихте отишъл в София? Смятам, че трябва да подкрепяме всички, и на двата, всички прояви. На двата парада. Да. Смятам, че трябва всички прояви да ги подкрепяме. Такива, които са в рамките на закон. Трябва да всичко добро. Колко по-ема два? По принцип парламентарната група на Продължаваме Промяната – Демократична България споделят провеждането на такива мероприятия, така че тяхно право, разбира се. Сме толерантни. Подкрепям, ще бъда там с тяло и дух.